Ще направя едно клипче как се прави квас, как се започва от нулата и последствие ще го кажа как да го съхраним за по-дълго време. Тук имаме налично брашно от Лимец, става с пълнозърнесто, става с брашно от Лимец, с други брашна не съм ползвал, чел съм, че с бяло брашно не става. Значи трябва или брашно от Лимец или пълнозърнесто, и с двете съм пробвал, става. Изворна вода, в случая аз искам да направя по-богата палитра. Тази вода е от костенец, толкова остана, че децата изпиха останалата. От костенец, от костенските водопади взехме изворна вода. Изворна вода от Плевен, от Мъртвата долина, които знаят, извора там също е много готин в Мъртвата долина. И тази вода ми е от вчера от Витоша, ходихме на излет и горе от Витоша, от пътеката от хоризонталата, там по изворите сипахме изворна вода от Витоша. Т.е. ще ползвам изворна вода от Витоша, изворна вода от Плевен, от Мъртвата долина и изворна вода от Костенец. Ще ги смеся трите води, горе-долу едно към едно в това ше, което ще ползвам за кваса. Шето ми е литър. Ще отлея горе-долу по еднакво количество от трите води. Костенската свърши. Децата изпиха. Така. Това е, вече имаме каращък изворна вода от 3 извора. Така. Другото, което ни трябва, буркан. Омния. Другото, което ни трябва, капачка. Само леко оператората ми го ударя зад главата. Това ми е капачката, която си я ползвам, дупчена. Нали? Капачка на дупчена. Какво трябва да направим сега? В общи линии съотношението е една лъжица брашно, една лъжица вода. Ще сложа аз, започна с лъжица и половина брашно. И горе-долу толкова вода. Дървена лъжица, задължително за бъркане. Значи сместа като гъстота трябва да е по-гъста от смес за палачинки и по-рядко от смес за кекс. Ето тая смес е перфектна. Значи всичко, що е по-гъсто от смес за палачинки и е по-рядко от смес за кекс. Пробвал съм различни варианти с по-течно, с по-гъсто, все става. Така че, ето тази смес я слагаме и сега какъв е режима, понеже няма да заснемаме всяко едно от действията в следващите 3 дена. На всеки 12 часа добавям по една лъжица брашно и по малко вода и правя гъстотата, която ви казах, че трябва да бъде между смес за палачинки и смес за кекс. Това е. Затваря се с капачката и седи на стайна температура. Задължително кваса, за да стане, трябва да е на температура близо до 30 градуса. Което под 20 градуса кваса по принцип спира да работи и заради това често се съхранява в хладилника. В хладилника при по-ниски температури просто кваса заспива. И това е. Оставаме го. Аз на 12 часа ще добавям. Ако се напълни много буркана, може да изхвърлите част от него и отново да добавите. На третия ден, след като сложите примерно количество, в рамките на 5-6 часа то трябва да се отвои. Ако се отвои, значи квасът ви вече е готов. Това се случи в рамките между 3-я до 4-я ден. Но поне още веднъж ще заснемеме
какво добавяме, как го правиме преди да стане кваса и вече ще ви покажем и самия квас. След което ще ви покажа най-важното, какво да направите с първия квас, как да го съхраните, така че да имате за по-дълго време хубав квас, ако нещо се случи да го изпуснете и така нататък. Така, минали са 48 часа, откакто го забъркахме. През това време няколко пъти съм добавил и веднъж ми се наложи да изхвърля. Между другото, интересното, което е, че на 24-тия час често се случва кваса да бухне почти двойно. И всъщност това е ефекта, който гониме, но де-факто кваса не е готов. Тази сутрин беше бухнал, беше почти двоен, но на мирис няма. Тепърва започва да се усеща кисела жилка в мириса. Тази сутрин нямаше кисела жилка в мириса и кваса не е готов. Кваса трябва да мирише на кисело. В момента, за да не добавя много, по принцип всеки път трябва да добавяме количество брашно и вода, колкото е наличното. Тоест да добавяме толкова, колкото има в момента. Аз, за да не добавя много, за да пестиме брашно, ще изхвърля сега част от този квас, за да добавя по-малко. Така или иначе голямо количество няма да им трябва. Една част, може би половината. И сега ще добавя водичка, ще разбия хубаво. От изворната вода, смес от 3 кладенеца. Леко оператора главата да не му удариме. Слагаме нормална капачка, хубаво разбиваме. И сега ще добавим лъжица и половина лимица. Ето, добре ли се вижда? Ето, разбъркваме. Така е. Лично аз имам предположение, че утре вечер квас ще е напълно готов. И какво трябва да направите, след като имаме първия готов квас от този, който сме си заквасили? Така, ето тук се вижда, вече първият ми квас е готов. Ето да видите. Така. Сега, понеже нямам възможност сега веднага да ви покажа какво да направите с квас, така че да го запазите за дълго време, няма да го направя с първия квас, ще го направя с втория. От този квас сега ще забъркам един хляб, който ще опеча до вечера. И до вечера ще имам отново същото количество хубав бухнал квас, с който квас ще ви покажа какво да правите, за да може да го съхранявате кваса за дълго време. Това е за сега. Ето, днеска на обяд забърках нов, направо е подивял. Прекрасен квас. Хляба в момента се пече. Както ви казах, че ще го забъркам и сега този квас го изсипваме тук, за да ви покажа какво да направите с него. И съответно в буркана, каквото е останало, тук ще забъркам малко квас, който утре ще прибера в хладилника и ще чака за следващия хляб, който ще правиме. След 2-3 дена, като изядем този. Така, сипах малко водичка, затваряме с плътна капачка, хубаво разбивам. И сега тук добавим брашно. За да забъркаме квас за следващия хляб. А пък с останалия квас ще ви покажа как ще направим и как ще го съхраним. Така че за в бъдеще, когато по някаква причина си изтървеме кваса, по принцип като седи по-дълго време в хладилника и не се ползва, почернява,
и не става, разваля се. Не всеки път можем да си носим квас с нас на почивки. Така, сбъркам си една малка порция, която като стане като хубав квас утре сутринта или по-късно, защото тук е топло вече времето и така доста бързо става. Може да е готов още вечерта към 11-12 часа, в момента е 6. Така че може още до вечера да го прибера в хладилника, след като е готов. Така, това е кваса, който е за следващия хляб. Сега какво правим с този квас? Добавяме само брашно, докато стане като замесене. Даже малко по-твърд. След което, като стане на тесто, нали, вода, виждате, не добавям, само брашно. Като стане на тесто гъсто, ще направя едни топчета, които топчета ще остават да изсъхнат хубаво. Готово е. Ето го. Сега някакво тензурче нямаме. Може и на хартия. Така, големина е такава. Те топчета се остават да изсъхнат. В принцип става бързо, значи ние кваса го започнахме в събота вечерта, днеска е вторник вечер. Аз всъщност вторник на обяд, вторник сутринта имах хубав квас, който забърках и вторник на обяд направих първия хляб. В принцип нямах време да свърша тази работа и всъщност от втория квас направихме тези топчета. Всъщност тази за 3 дена кваса. Няма 3 дена. Но с тези топчета след това става по-бързо. Няма нужда. Едно такова топче, то като изсъхне, става много твърдо. И аз го натрошвам в каванчето. Да стане на брашно се натрошва, като е изсъхнало. И слагам брашно и вода и тогава квас става по-бързо. Като се ползва е това като закваска на новия квас. Често ги раздавам тези топчета на познати. Като стане въпрос, те ме питат, така че и вие може да раздате на познати и да ги заребявате да ядат хляб с квас, който е много по-полезен и много по-хубав. Две, 4, 6, 8, 10, 11 топчета. Това означава, че 11 пъти мога да си направя нов квас, ако си изтърва по някаква причина кваса. Това се остава да съхне, може да ги завиете с тензух или с друга кърпа, за да не се праши и се остава да съхне поне една седмица. Първия път, когато ги правих, ги прибрах в един буркан вече хубаво изсъхнали, обаче се оказа, че не много хубаво са изсъхнали и им плясаха. Така че съвета ми е в някаква турбичка пробита, нали, да ги приберете някъде на сухо и проветриво място. И когато ви се налага, вадите едно топче, примерно това, спокойно мога да стигне и за година-две, което съм направил в момента. Най-вероятно в нашия случай ще го раздадем на приятели, понеже често ги питат. Ето ги и моите топчета. Леко са
пораздули, втасали са. Вече са прилично съхнали. Сега в момента са на 3 дена. От както ги направихме. И може да ги оставите още. Аз ще ги оставя поне още седмица, но нали ви ги показвам да ги видите. Това е.